управител на спортен клуб Ханас Парух София. Виждате отново Антон Петров. Баща Сергей Петров, тренерът на клуба. Придружават Теодор Гаврилов. Голяма е китката на спортен клуб Ханас Парух София. Страхотна обстановка за Универсиада в София. Събитието Муай Тай Гран При България. Новият опонент. Прайтен Глори, Стара Нова Загора. Костадин Кръстев. Наверно важно, чтобы каждым мы старели миг, но не теперь винить кого-то, кому-то по нотам сыгранные жизни забудут, как будто путаемся, куда ни смотри, но не зная пути под утро, не сомкнуть глаза, ждут азарта в груди. Все смотрят жадно в небо, когда душа в огне, но пора лежать на дне, нам и не нажать отмену, не по себе путь. Пустить пустых людей в гости, глупости упасть, но простить, крутит лопасти, ветер скорости, летим туда, где молодость. Рога към ринга Костадин Кръстев. Нас замыкали берега, голову долбил, перекар, перегородили города, города дни, города дни, караваны мы за нами. Рефер на срещата Георгий Георгиев. Отново рефер в този двубой Георги Георгиев. Нам говорят, вы влипли, но старина, мы против молитвы, хоть и поникли, ходим по нитке. Нас замыкали берега, голову долбил перегар, перегородили города, корота дни, кара-кара-корота дни, караванами за нами годы идут. Трудно, правда, но труд оправдан нам путь, порадовал папа, рамбалам, папа, рамбалам. Последнее приготовление до началото на двубоя. Тренерите надъхват своите състезатели. Реферът ви привика вече в центъра на ринга. Теодор Гаврилов в червеният ъгъл срещу Костадин Кръстев в синият. Начало на двубоя. С тежки кикове в началото Теодор Гаврилов. Тесния му локик пропусна. О, сега тежък десен крос. Завъртя го Костадин Кръстев във въжетата. Реферът ги пусна в центъра на ринга. Нямаше нужда. Въпреки това те продължават. Един Кръстев завъртял днес. О, страхотно от дясно маваше с финт. Успява да пласира Теодор Гаврилов. След това и тежък десен лукик. Сега видяхме и дясно Майгери. Тук след командата стоп. Състезателят от червената гол нанесе позволен кик, който подсече своя опонент. Тук стъпа на криво състезателят от червеният ъгъл. На леви прави. Тежко дясно коляно за състезателят от Ханас Парух. След това пласира и десен лукик. Сега тръгна напред
опонента му скочи с летящо коляно. И тежък десен лоу кик след гонга. Бих казал, че е неумишлено, но по действията се личеше, че е точно умишлено. Силното начало за състезателят на Ханас Парух, който успя да посера много тежък десен прав и това страхотно изпълнение на дясно маваш с финт. Жежен двубой наблюдаваме. Че си... Че състезателят от червената гол желая силно победата и то с атрактивен финиш. Тук отново се хозна състезателят на Ханас Парух. Размяна на десни лоу-кикове. Трябва в десен за Костадин Кръстев. Двата се в клинч. Реферът ги раздели. Теодор Гаврилов. Виждаме го отново в ролята на агресора в двубоя. Натиска през цялото време. Не иска да да и миг покой на своя опонент. Се напъркат сега за Костадин Кръстев. Но тук как само се наниза Теодор Гаврилов на кика на Костадин Кръстев. Трябва прави отклон. Беше засрещнат с маваши по пътя. Добре, че му бяха ръцете високо. Значи ще стане много сложно за него. Прави забележка на Теодор Гаврилов. Спининг бекфист на Костадин Кръстев. Пропусна този удар. Тежък десен лоу-кик сега на Гаврилов. Гумата падна на един от двамата състезатели. Реферът видя това. Пада на Костадин Кръстев да отиде в белия тъгъл. Да измият протектора на Теодор Гаврилов. Тръгва напред Теодор Гаврилов. Обаче виждаме леко да се завъртат ролите. Костадин Кръстев започва да става по-активен. И крайна рунда. Тази почивка Костадин Кръстев му върна подаръка от миналия рунд. Удар след стоп. Най-добрите моменти от изминалия втори рунд. Започва да става все по-активен състезателят Костадин Кръстев. Ето тук, когато успя да бъде своя опонент в червената гол, това дясно маваше.
Ето, че и почивката изтече. Началото на третия рунд вече е факт. Тръгва напред Костадин Кръстев. Отстъпва обаче Теодор Гаврилов. Пяно са в атаки двамата състезатели. Спининг бекфист сега на Теодор Гаврилов. Костадин Кръстев доста устремен. Тук виждам, че и състезателят от червената гъл Теодор Гаврилов е получил аркада. Но не е сериозна, за да може да продължи. Вече видяхме лекарят да спира поранен двубой заради аркада. Доста неприятно място е. Виждате, окото на Теодор Гаврилов се пълни с кръв. Не ми спири мач с аркастия. Но какво ще каже лекарят? Със сигурност малко кръв няма да е в излишък. Ако да надигне емоцията в ринга. Стане по-атрактивно. И реферът, и докторът ще оставят състезателят да продължи. Това са добри новини за всички нас. Пининг бекфист на Костадин Кръстев пропусна. След това тръгва напред с тежки серии с ръце. Двамата се сблъскаха в клинч. Реферът се намесва моментално и прави забележка на Костадин Кръстев. Ляв десен за Гаврилов. Сега Кръстев завъртя нещата. Отново опит за спининг бекфист на Костадин Кръстев. Неуспешен. След това успява пласира един десен апъркът. Двамата отново са в клинч. Реферът се намесва и ги разделя. Да, тук Гаврилов да пласира едно дясно коляно в клинча. След това обаче бива наказан с два пъти ляв десен от Костадин Кръстев. Добро ляво коляно на Кръстев. Обаче Гаврилов не го оставя, върви напред. Последни секунди. Страстите са нажежени на Макс в залата. Страхотни бойци са и двамата, показаха големи сърца, сърца на войни. И за двамата състезатели по оглите си вдигат победоносно ръцете. Виждате, Теодор Гаврилов се обърнал към публиката. Ще имат няколко секунди страничните съдии да решат кой е победителят в този двубой. Доста трудно решение и в този двубой. Добре беше подбрана цялата файт карта на тези подгряващи двубои. Всички мачове бяха много интересни, с интрига. Нямаше прекалено голяма разлика в нивата на бойците. Ай, сега да видим кой е победителят. Теодор Гаврилов единодушно е победителят в този двубой. Ето ги феновете на спортен клуб Хан-Аспарух София. Доволни са те. А това беше последният двубой от нашата подгряваща програма.